Здравейте отново след рекламите. Вие гледате Дами канят и нашата рубрика Прически, благодарение на Кристианов Рома. Днес тук сме си поканили Розалия Божилова от техническия екип на Роланд. Розалия, здравей, добре си дошла в нашото студио. Здравейте на всички. Благодаря. Как си, как се чувстваш? Прекрасно се чувствам, много заредена, много така емоционално. Най-любовното предаване. Да. Точно на вечерята на Свети Валентин. Абсолютно. Ти всъщност се завърна скоро в България, беше в Болония, нали, да, така, на обучение. Така. Да. Преди колко време? Преди 4 дни. Преди 4 дни, супер. Много, да. Много приясна, дето се казва, да ни споделиш знанията, които получи. И какво точно ти се случи там? За мен беше много вълнуващо посещението, тъй като посетихме фабриката на Роланд, в която се произвеждат продуктите. Там видях много интересни неща и най-вече как се произвеждат продуктите, което за мен беше много полезно. Да кажем за зрителите, какво всъщност е различното и уникално в Роланд продуктите? Различното и уникалното е, че те озонират самата вода, с която произвеждат продуктите. Те са супер био, изчистени, без... Еко, петрол. Това е характерното за тях. И всъщност във фабриката ви показаха как озонират водата, която използват за продуктите. Да, точно така. Аз съм чувала, че хората го правят за водата, която пият, но за пръв път чувам, че го използват дори и за продуктите за коса. Това е... Да, прецизна работа. Това е уникалното и може би това са единствените продукти, които са произведени по този начин, тъй като се озонира водата, така се отстраняват бактериите, тежките метали, абсолютно всичко, което вреди на нашето здраве и на косата. Да, значи здравето започва отвън навътре, грижата за нашето тяло. Да. Днес ти си довела една прекрасна моделка. Ще ни покажеш как да накъдрим косата си без шуари и маша. Това ми е много интересно, защото за първ път ще видя, ще стана свидетел на нещо такова. Не знам как ще го направиш. Ти явно освен кофьор си и магиосник. Не. Абсолютно е възможно. Подготвила си я, нещо предварително си направила. Виждам, да. Вдъхновена от Азия ли е това? Къде са тия клечки? Използвахме един продукт на Organic Way, който е за кадрици и се поставя преди започване на самата прическа. Той... Това е някакво олио ли е? Не. Това е като крем, фиксатор, но е органичен, нали? Той е без всякакви парабени. Може сулфати. Да се използва на момичета с кадрави коси. Една приятелка супер ситни кадрички има и те никога всъщност не ги решат, нали? Само поставят... Абсолютно. Това хидратира и оформя много добре кадрицата. Като не я прави твърда, много мека и еластична. Значи и за дълги коси също е подходящо, че няма да ги утежни допълнително. Абсолютно. И сега поставихме една лента, с която навихме тялата. Тя за красота ли? А не, тя ти помага всъщност. Около лентата си навивала... Абсолютно, да. Супер. Ето, махаш клечките и после си ядеш сушито с тях. Многофункционално. Абсолютно. Ето, сега ще развалим кадриците, които сме направили преди няколко... един час, да речем. Значи, ще обясня след като ги махна как точно сме процедирали. А ти всъщност ти си намокрила косата преди това или как се нанася този продукт за кадрици? Как се нанася? На суха коса или трябва да е леко? Влажна коса се нанася продукта и след това се поставя тази лента на главата по този начин. А нашия модел с омбре ли е? Да, само че синьо. Синьо? Да. Аха. Значи по този начин се поставя лентата и от тук се започва кадриците да се навиват по този начин. Добре, колеги, виждали се... Да, ето супер. По този начин. Това е много интересно. Така изсъхва косата в естествени кадрици. Добре. Махаме си лентичката. А тая лента не е някаква специална, нали? Всеки може да си намери... Всеки вкъщи има такава лента и може да си го направи. Много готина стана. Да, и сега аз ще използвам една вакса хидратираща и абсолютно безвредна. Ще ви покажа как и защо е така, за да оформя кадриците, нали? Ето. Получават се прекрасни кадрици, без въобще... Много, много са въздушни и обемни. Абсолютно, да. Следващия път ще кажа аз на нашия стилист така да ме направи. Много щадящо и въобще много добре за косата. Да. Меницата, който си стилист, ти ли го прави? Да. Цвета много добре. Това е една хидратираща вакса,
която е абсолютно безвредна, екологична, органична, само с билки и с масла. Аз ще я използвам, за да оформя кадриците, а пък след това моята моделка ще си постави на устата като балсам, който хидратира устата. Как тя може така? Да си... Това става и за уста? Абсолютно, да. Просто... Е, има ли някакъв аромат? Не. Много приятно, приятно на билки е, да. И на етерични масла. Въобще, да. Ето, аз ще взема мъничко, тя ще си... След това ще си сложи на устата. И може да се слага на лакти, където са леко дехидратирани. Да. Та за първ път виждам такова нещо. Те са уникални, Роланд. Абсолютно, да. Просто Ради, за ти от колко време си фризьор? От колко време се занимаваш? 25 години. Уха! Да. И винаги си работила с Роланд, не предполагам си? Не, дълго време ми трябваше, за да намеря моите продукти. А защо се спря точно на тях? Какво те спечели най-вече? Това, че не съдържат никаква химия. Аз имах проблем със здравето и се наложи да не използвам амоняк и тези неща, които вредят на моето гърло и на гласът ми. Uh-huh. А, да, и... това е много неприятно, да. Че постоянно като използвате лакове, някакви препарати, всичко това. Как се оформят едни... Супер! Прекрасни кадрички. Много готин. Без никакви термични обработки, без никакви преси, както са свикнали по-младите момичета да правят и да си горят косата. Няма никакъв смисъл от това. Косата може да изглежда красива. И... Добре, всъщност, откъде можем да си вземем такива продукти от теб? Можем ли да ги поръчам? Примерно, ако дойдем в твоя салон, да. Ти имаш налично там Абсолютно. Продуктите и можем да си вземем. Да. Добре, ти си от София, работиш тук. Как се казва твоя салон? Дежавю. Дежавю? Да, студио Дежавю. Добре, okay. Ти често ли ходиш в Дежавю? Всеки ден. Абсолютно си доверила косата си на Рози, да се грижи за нея. Виждам, че е в много добро състояние. Тя всъщност има тънка коса. Много, много ми харесва крайния резултат. Наистина, другия път. А между другото... Ще сложим и малко лак за коса, който е абсолютно също безвреден. Той е органичен. Mm-hmm. Отново, колкото да фиксираме. Той не прави косата твърда по никакъв начин. Единственото е, че трябва 2-3 минутки да се изчака, защото той прави една мрежа около косата и тогава вече можем да стилизираме. Добре. Той мирише много хубаво, няма да ви е неприятно. Въобще, нали, като ето това е. Ето мрежата. Мирише ще помоля на само да го дадеш, за да го покажа. Да, вие ще усетите. Мирише на анасон. И сега няма мърдане. Да, няма сега вече. Сняг. Няма слънце. След 2-3 минутки вече ще си дооформим кадричките. И... Ето тук го оставям. Е. Аз в ръцете си държа. Ето, може да бъде здрава и красива коса. Леко да се завъртиш така смисъл... към камерите, за да покажа точно. Значи... Много е готино. Браво. Не е нужно... И няма никаква разлика между другото с метода, по който се навива с мъша. Да. Е много по-добре и много Абсолютно. По-щадящо. Няма да цъфти косата, тя ще бъде здрава. Особено ще бъде... това е много ценно за моделите, понеже ежедневно се работи с косите им и някои от продуктите са доста агресивни. Затова за тях е много важно грижата за косата. Така че това абсолютно се превръща в един от любимите ми продукти. На мен са ми много любими, точно заради това, защото виждам в моите клиенти вече в продължение на години работа, как косите им изглеждат по съвсем различен начин. А променя се с... да. Просто няма изтощаване, няма цъфтеж, няма измиване на цвят. Много добре. А омбрето преди колко време го направите? Аз тук в ръцете си държа една палитра, как точно се нарича? Това са органичните бои на Organic Way. Както виждате, имат много цветове. Списъка е дълъграмба, високо почти колкото мене. Могат да се направят много прекрасни неща. Имат натурални, имат пепеливи, имат топли цветове, имат много неща. И в тази боя няма никаква химия и никакъв амоняк. Вие знаете, че амоняка как вреди на косама. Да. Той повдига кутикулата и я разрушава, за да вкара пигментите. Тук работим само с биодинамика. И с билки. Добре, кой цвят е нейния?
на модела, който ни е на гости? Няма ли? Значи не, просто ние сме смесили. А, вие си миксирате. Няколко бои, да, 1.8 с 0.8 и сме направили един синьо-черен. Да, има и като метален оттенък, също много ми харесва, да. Определено много готино. Ти си смело, момиче, да позволиш някой да бъди с косата ти синя. Добре, много съм доволна от това, което научих днес. Друг някакъв съвет можеш ли да дадеш за момичетата, които ежедневно биодисват, третират косите си, някакъв друг продукт, с който да... Значи много интересен друг продукт е термал стрес протектор. Това е един продукт, който преди термична обработка се поставя върху косата. Защита. Защита, да, той издържа на 240 градуса и ако ви се налага да ползвате тези преси, да, и маши, той много добре предпазва косата, защото прави един филм и ако има нещо, което трябва да изгори, нали, докато се прави това нещо, това е продукта. Косата остава здрава. Много е важно и винаги го препоръчвам, особено на по-младите клиентки, които нямат търпение. Добре, еми, е сега един въпрос да ти задам. Сега сме на кадрили, поставили сме продуктите, поставили сме лак за завършване, за запазване на ефекта. Ако ни се наложи да сменим прическата много бързо, трябва да я изправим. Задължително ли трябва да измием косата? Ще унищожим ли, ако сега минем с пресата през тая коса, която е с продукти? Да. Трябва, нали? Защото това е грешка, която много момичета правят. Без да мият косата си и си казват, абе вчера си я измих, нали, днес няма, но наистина това съсипва косата ни. Да. Е много важно. Не, просто трябва да се съобразяват с моментите, в които трябва да бъдат и да се грижат за своите коси, защото косата, тя се отплаща в крайна сметка. Абсолютно, а пък и е около 60-70% от цялостната ни визия. Абсолютно, така, че... тя е ореола на едно лице. Абсолютно. Черешката на торта, да се каза. Рози, благодаря ти за това гостуване. Ние пак ще те поканим, защото имаме интерес към продуктите на Роланд. И беше, за мен беше много интересно. Благодаря ти и на те. Беше прекрасна. Благодаря за вниманието. А вие останете с Дами канят.